Здравейте, скъпи приятели! С вас отново е Данчо Йорданов за поредната лекция. Този път ще продължим да говорим за маските и за средствата за защита. В частност и средствата за дихателна защита. И от предишната лекция до сега мина доста време за маските, дето говорихме за ликвидирането на безграмотността. Определено тя даде някакъв ефект, резултат. Видимо е това, но има още неща, които останаха неизяснени или неща, които така се претупаха. През куп за грош се претупаха или се отби номер. Ние много българите обичаме, като правим нещо, да отбиеме номер. За разлика от немците, които като правят нещо, ще го изпипат по най-прецизния начин. По-прецизно, вредно прецизно, да, ще го изпипат нещо, ние ще го претупаме. Така и с маските. Гледам по улицата, большинството ходят с маски за многократна употреба. Появиха се фешън маски, нали, с рисунки, с картинки, тук на муцуната с кученца, с тигърчета, с лъвчета, с орли, с някакви други, такава, черни, бели, бембени, шарени, всякакви. Значи тук почна да се обръща внимание на всякакви други неща, само не и на основното нещо на тази маска, нейната функция. Това, заради което ние носиме маската. А именно това е тя да ни защити нас от околните, от човека срещу нас и да защити човека срещу нас или околните от нас самите. Защото тази пандемия в момента е изключително коварна. Някъде четах, че 25% от вирусоносителите, от тези, които пренасят заразата, нямат абсолютно никакви симптоми и не подозират, че го носят този вирус. Изобщо те са като прилепите, не подозират, че носи това, фарчи лети на някъде нагоре надолу и го разнася. Така че случаите се увеличават, ние трябва да вземеме някакви мерки да предпазиме себе си. Най-вече себе си. Това е присъщо за нас хората, нали, егоизма, да предпазим първо себе си, после близките си, после децата, после в този ред, или в друг ред, но да се предпазиме себе си. Така че това е основната роля. А ние какво? Купуваме от тук там някаква маска и отбиваме номер. Слагаме си в това и спазваме заповедта на министъра здравеопазването, което гласи, че трябва да носи там устата и носа са защитени. А очите? Голяма част от заразата идва и от очите. Ако някой кихне срещу нас, ние сме с маска. Тук имаме маска на устата. През очите и ако влезе микрокапка с вирус в нашите очи, а тя непременно ще влезе, ако няма очила, ние сме готови. Сме се заразили. От това. Сега друг въпрос е дали ще развиваме болестта или няма да развиваме. Коварството е, че някои развиват, някои не развиват. Някои пренасят по-леко, някои не знаят, други знаят. Някои са устойчиви, други не са устойчиви. Въобще, все още много неща има неизвестни за този вирус. А следващата лекция, след този запис, ще напиша една друга занимателна вирусология. Гледайте и него филмче, нали? Нали, обясненията за вирусите от един машинен инженер. Тъй като никой нищо не казва за тия вируси, никой не обяснява, учени колко щеш, обаче да излезе някой в интернет или по телевизия, или по радио, по телепатия, ако щеш, да обясни какво е, що е на хората, да знаят за какво става дума, няма. Нали, почват едни приказки, едни такива, и тия приказки обикновено се превръщат в едни плашилки. Почват тия, които слушат, да се плашат много и да се страхуват и въпреки, че казват, паниката е лошо нещо, не дейте да, нали, насаждате паника, ама с приказките си точно това и се случва. Нали? Затова искам да успокоя народа, да разберат какво значи вирус, как действа, защо действа, лош ли е, добър ли, откъде е дошъл и въобще всичкото. Затова, нали, не ми е работа, но аз като машинен инженер и като физик по душа, любител физик, трябва да ви кажа, че най-големите открития в биологията, ДНК-то и това, там ще говорим точно за ДНК, РНК и за това, са направени от физици. Колкото и да ви се струва странно. И там ще говорим за един друг експеримент, който аз ви бях казал, нали, че ултравиолета убива вирусите.
И ще ви кажа експеримент, гениален експеримент е правен от едни колеги от Съединените щати физици, от един университет, как доказват, че ултравиолета убива наистина вирусите. Много интересен експеримент, ще ви го начертая тук на дъската зад мене, който иска да го повтори, да го повтори. Който иска, имам PDF на английски, ще му дам статията безплатно. Само да ми каже, ще му изпрата по почтата да си я чете и да види. Нали? Та, основно нещата в момента се вършат от хора, които са малко друга дисциплина, примерно от физиката. Физиците са насекъде. Всичко, що е в природата, физика му дай там, той насекъде ще се набърка. Той, всъщност и Ернст Ръдерфорд беше казал, нали, че науката се дели на две. Физика и събиране на марки. Нали, който, както иска да го тълкува. Да, но да се върнем на маските. Значи, много маски минаха през ръцете ми, много маски изгледах. Значи, тия маски ги шият и ги правят само за отбиване на номер. Струват пари, маса пари, много по-скъпи, отколкото би трябвало да струват. Обаче, внасят ги, шият ги по Турция, шият ги по Китай, шият ги по някъде. Хигиенни условия никакви, обаче са красиви, черни, фешън, най-вече фешън, да бъдат модерни. Нали? А там дали имат някаква функционалност. Дали няма, това изобщо нищо и не го интересува в момент. А те трябва да отговарят на поне елементарни, ама елементарни условия. Първото нещо, което е през маската, трябва да може да се диша. Ето ще ви покажа една маска, която е правена в скандинавска страна. Е тази маска. Значи, тя е направена много добре, тази маска. Няма да казвам фирмата, която е правила, която е продава, която е разпространява. Маската е направена страшно добре. Първо, в маската може да се диша. Значи, аз като я сложа тук, мога да дишам почти свободно. Не съвсем както без маска, но почти с маска. Други маски от плътен плат, като я сложа, дишането ще ми е много трудно. Аз ще се задъхвам и цялата ми енергия ще отида да дишам или да не дишам. При което рефлекторно аз ще се разхлабва от тук, ще почне да минава въздух от тук, от тук и файдата от маската е почти никаква. Така че, второто нещо, което е тая маска, тя не е с еластици за ушите. Тия са любителски, където в най-неподходящия момент маската за ушите мога да падне и да те преде. Тя се връзва отзад. Тези маски са и за лекарите, и за операционните. Задължително маските се връзват отзад. Задължително. Аз гледах една американска сестра, пробваше маски. Филмче. Тя пробва 5 маски. Една след друга. Трябва да ви кажа, тази медицинска сестра, американка, тя беше операционна сестра в операционните. За нула време си слагаше маските и ги сваляше маските. Връзваше ги отзад. За нула време връзва отзад двете връзки. Нали, после ги развързва и слага маската и я намества и казваше коя е най-добре. Там ставаше дума за кройки на маски най-различни. Имаше и една от тях, нали, много ѝ хареса, че много добре прилепва към лицето ѝ. А това е другото. Значи, особено за лекарите, които са в заразената зона, маската трябва да прилепва до лицето ти. А пусне въздух от тук и от тук. Нали, шанса да се заразиш се увеличава. Така че те си ги натискат и тук. Друго филмче гледах, нали, хора 12 часа били в зоната с повишена заразност, в заразената зона. Тук маските са им отпечатани по лицето, шлемовете са им, щитовете са им отпечатани по челата и така нататък. Защитовете, ще говорим след малко, са само за маски. Та, основно нещо за маската, тя трябва да пуска въздух, което е след това да е всичко друго и да е надежно закрепена за лицето. И ако може да е оплътнена добре към лицето, да не пуска въздух, това е идеалната маска върха. Другото нещо, което е, бих дал съвет за всичките тия, които шият маски в момента за многократна употреба. Значи шиете от 5 слоя плат. Първи слой, най-отвъншни слой, трябва да изберете някакъв хидрофобен плат, който да няма естествено произхождение. Там дали ще е полиестер, дали ще е пори някакъв, да е синтетична материята, но да е с достатъчно въздухопропускливост. Т.е. да не спира, но да е хидрофобна задължително. След което отвътре сложете 4 слоя марля. Най-обикновена марля. Рекава, много рекава марля, но 4 слоя сложете. И след това последния слой към устата
Сложете такъв слой плат, който да е приятелски настроен към кожата на лицето, на това да не дразни кожата, да не предизвиква алергии, да не предизвиква обриви, да не предизвиква такъв слой плат. И ушите маска, това ето ви и на идеална маска. Първият слой хидрофобния ще спира веднага аерозолите, нали, микроплюмките, слюмките, които успеят да минат през него, марлята ще ги попие и ще ги задържи в себе си. И последният слой просто, нали, ще се предпази нашата кожа от някакви въздействия и влияния. Това е идеалната маска, която трябва да ушиете. На всичкото отгоре, тази маска, когато кажете, че е за многократна употреба, трябва да издържа примерно 30 пъти да бъде нагрята до 150 градуса във фурна. Най-обикновена фурна. И то това е един от начините. Нали, Саша ви щях да ви кажа, нали, не да ги перете, спрете, не ги перете маските, няма смисъл, това е трудоемко, много гладене, пране, не. Вие сложете ги във фурната, вашата фурна, на 150 градуса за 10 минути, това е достатъчно. Стерилизира ги идеално. А вие тия маски, нали, платнените, трябва да имате на ден поне по 6-7 маски в джоба си. 2 часа, нова маска. 2 часа, нова маска. 2 часа, нова маска. Иначе абсолютно нищо не правите. Няма по-вредно нещо от маска, която е след 2 часа минала. Цялата се напоила с микрокапки от вашето дихание, вашия въздух. И тия микрокапки да почват да се съединяват с другите микрокапки. И вие почвате да ги дишите. И маската пази. Изведнъж почва да пуска едни огромни капки във вашия бял дроб. Няма нищо по-вредно от това. Та, основното нещо за тия маски, поне тия, които ги шият, да отговарят на две неща. Да пропускат въздуха, да издържат на 180, на 150 градуса, да се стерилизират и, нали, ако може, тази маска да е хидрофобен, 4 слоя марля, марлята е хигроскопична, значи хидрофобен, хидроскопичен и приятелски към кожата плат, който не е обработен с химикали, не е някакъв по-естествен, по-памучен, по... Нали, текстилът. Тия, които шият, ги знаят. И ако може, маската да не е за ушите, се закрепва, а да се връзва с ластици отзад. За тия за ушите маски са отбиване на номер. Тия всичките маски, бъдете сигурни в това. Маската ще падне в най-неподходящия момент, когато вие не очаквате. И цялата работа, цялото ви пазене ще бъде сведено на нищо. И сега искам да ви покажа. В интернет има страшно много филмчета. Как се правят маски? И да покажа и аз. Да дам моя дан. Затова няма да ви кройки да ви правя. Няма да... Ще ви покажа какво ви е нужно да си направите вие маска с N95 или FFP2 клас. По-добър клас. Нужен вие. Ето. Филтър за кафе. Кафе Шварц. Филтър. Такива хартия, николко щеш. Тази хартия е много добра хартия. Тя е пропусклива и е с много малко пори. Спира, всичко спира. Нали? Хартията правите. Това е от единия филтър. Двоен. Това е от другия филтър. Двоен. Тук с етая лепенка медицинска, която е много леплива, много лепи, много здраво. Това е предишното. Облепвате отпред. Нали, отпред ще отрежете. Ето, нали, мога да ще направя набързо една кройка. Тя понеже е... Ето е. Нали, голяма, отрежете по това. И сега двете парчета, ето като ги отрежете, тук където е очертаното, с лепенката облепете. И става ето това, което ви показах. Нали? Ето ви, отпред, отзад показах. И от единия край, ето ви как ластиците ги вързвате. Това е любимия ми начин да се вържа отзад. Другия, това е нелюбимия ми начин, който е да се сложи за тушите. Нали? Може с телбот да го хакнете, може и с това. Тук е с лепенката по-добрия вариант. Слагате тая маска достатъчно. Добре прилепете към лицето си, нали, тия връзки трябва за това да са стегнати и тя ще ви предпази. М със силата на MP2 е тази маска от хартияния филтър. Това не съм го измислил, аз това японците ги правят тия маски, трябва да ви кажа, защото, нали,
Там не знам защо, ама голяма част, 90% от хората ходят по метрото с маски, такива маски, голяма част са ги правили сами. И поне маските са скъпи, нали? Такова, гледа, са се научили от подръчни средства да ги правят и стигнали до извода, че филтърната хартия за шварц кафето, която е от два слоя, силата на N95 или FFP2, т.е. пуска едва 5% от частиците, останалото всичко спира, което е много добра маска, великолепна. Миналия път разгледайте предишното ми филче за маските, 100% никой не иска от маски. Както казваш, един Остап Бендерф, един много велик роман, аз много ми е любим от Илья Илф и Евгений Петров, 100% дава гаранция, дава само за страхователната полица. И както искате го тълкувайте, малко смях да има тъп. Това е за маските, които исках да ви кажа. Не ползвайте маски с клапан. Те са за лекари. В това, защото вие, маската, ролята, пак ви казах, е да защити вас от околните и да защити околните от вас. Никой не знае кой е болен, кой не е болен в тия времена. Затова считаме, че всеки е болен. А вие, като има филтър, вас ви защитава, ама от клапана пуска всичко навън и он отсреща не го защитава. Така че не носете такива маски. Маската трябва без клапан и да е каквато намерите за добре. Но да мога да дишите през нея, за да това е задължителното. Нали? Всички останали маски, виждал съм маски от найлон, от найлонов плик, че направим маски. Кога тази маска, бе, какво? Откъде ще диша той? Той ще умре. Ако ме вържете тук и такова, вие ще го удушите. Или се удуши сам. Така че това са глупости, нали? Но за маските толкова исках да кажа. Бях важен да допълна това, тези неща, които са от предишния път. За по всичко изглежда, че ние много дълго време ще се разправяме с тази цялата работа, наречена коронавирус. Тя сега, ако не този месец, май месец, ако не и май месец, юни месец задължително ще затихне, ще изчезне. Почти ще изчезне, всички ние ще се юрнеме на някъде по страната, да си почиваме, да си таковаме, но със всеки случай си носете маска или едно защитно средство, за което сега ще стане дума, сега ще ви разкажа за него. Това защитно средство, ето ще го донесеме тук на един манекен. Това е така наречения за женски манекен, до мен ще го сложа. Нали? Понеже аз ги правя тия защитни средства и ще ви разкажа за тях. Това се нарича щит за лице. Първо думата щит. Откъде идва думата щит? Това е още от древно на римско време, от бойните техники. Римският войник трябва да има две неща. Къс меч, гладиус, и щит. Щит голям, който да го държи, да го носи. И това, ако в мирно време той загуби щита, повреди го или меч или това, заплащал с живота си. Това нещо е било безценно. Много ценно щит и меча. В военно време, ако се повреди, нали, както иде. И от какво го пази щита? Щита го пази от стрелите вражеските. Той се спъткива. Пази го от копията вражеските. Пази го от ударите на вражеския меч. Това е щита, неговата роля. Това е случай, че сте забравили какво значи думата щит. За какво се използва. Сега, такъв щит, като този, нали, с една прозрачна пластмасова преграда. В някои щитове тя е стъклена, но те са много тежки и са за много специални случаи. Има и дори от специално стъкло такива щитове, но те са още по-специални за нас. Няма да трябва да е от тънка пластмасова материя. Нали. Обикновено пластмасата, след малко ще ви кажа на какво трябва да отговаря, за да може да си изпълнява твоята роля. Сега, този щит, аз тук имам някъде моя такъв, който ще ви покажа. Ето го. Той е много прост. Нали? Прозрачното пластмасово фолио, едно парче до напред и ластици с катарама. Катарамата е с функция да регулира ластиците по-свободно, по-несвободно и щита се слага адски просто. Ето ще го сложа на моята глава, този щит. Ето сложен. Цял ден мога да го нося, мога да с глава да правя всякакви неща, той не пада. Стои ми много стабилно на главата. Когато съм го мислил и съм го правил този щит, а този щит е патентован, аз имам заявка за патент, сега ще го свала щита, за да може да чувате, нали, разговора по-добре и да ме виждате по-добре. Щита, когато съм го патентовал, аз съм се стремил на няколко неща да отговаря. Първо, да е евтин. Второ, да е технологичен и да
се произвежда бързо, нали, да може да се произвежда. Следващото нещо, което е да стои стабилно на главата. Ако този щит не стои стабилно на главата и вие непрекъснато ви пада, непрекъснато трябва го на места и непрекъснато трябва да го... Таковате, той не отговаря на неговата роля. Точно когато трябва да ви защити, той няма да е на главата ви, ще е дигнат, че трябва да го сваляте. На всичкото отгоре вие се счита, че сте с мръсни ръце и не трябва да го пипате. Вие като го пипате непрекъснато, той стои на лицето ви и замърсява лицето. Така че щита... Това е, защото има и други колеги правят щитове, които не отговарят на тези изисквания, нали? Аз съм виждал много щитове, не си мислете, че не ги познавам, всичките ги познавам. И немските системи, и другите по запад. Щитове през ръцете ми, такива лицеви, доста са ми, нали, преди да реша да правя аз този щит. Та моят щит стои много стабилно на главата, много е лек, той е само 50 грама и може да стои цял ден на вашата глава. Цял ден, без да ви дразни, без нищо. Той защитава вашите очи, вашия нос, вашата уста. Нали, заповедта на министър е да има средство, маска или друго средство, там е друго, което да защитава устата и носа ви. За очите нищо не е казано. Очите ви казват, че третото място, откъдето вируса може да влезе в вашия организъм и да ви зарази. Този щит, който съм направил, ето и тук, нали, дамския тегова манекен, е това е, което е. Изключително стои, нали, вижте го, нали, той е далеч от лицето, на около 3 см, може да е с очила, може да е с маска, тук по щита, може да е всякакво. Щита е от пластмаса, която е полиетилен терафталат. От тази пластмаса се правят бутилките за минералната вода, която пиеме. Тя е изключително безвредна, не 100%, но достатъчно много безвредна. Безвредна, за да пиеме минерална вода и не дразни нито кожата, нито лицето, нито очите, когато седи на около 3 см над нашето лице. Тя ни предпазва от някой, който може да се мира близо до нас и да кихне без да иска. Нали? Ако лекаря има такъв щит и преглежда пациент и пациента без да иска кихне или си говорят и си говорят, нали? Лицето на лекаря е защитено. Независимо, че от това може да, долу да нямате маска респираторна, щита ще ви предпази, защото като кихне някой тук от вас, това не минава през пластмасовата материя и то не минава да мине така и така. Значи въздуха, който се диша, е този, който идва отзад въздух. Отзад идва въздуха, дали да покажа от тук, както е щита, идва само въздух, идва отзад и влиза в устата и носа. Нали, отпред, който е въздуха, не идва. Нали, аз правих следния експеримент. На един такъв, не на този манекен, че е скъп, не искам да го унищожавам, една ролка кухненска, сложих щит, там, миналото видео мисля, че има, сложих и един отвор за уста, където сложих една вакуум помпа. Не съм правил да диша, вдишване, издишване, вдишване, само да вдишване. По-тежки вариант, слагам един щит и от тук пръскам от 20-30 см, нали, от тия шишенци имам за парфюм с много фин разпръсквач, който финно разпръсква това, мастило. Штрак, разпръсквам мастило, здраво, а това смуче, помпата смуче. Нали, тук щита стана целия син. Ако някой желая, ще му го направя пред камера този експеримент, иначе вярвайте. Тук, което е на устата, съм сложил, нали, или бяла материя, или самата ролка, нали, хартиената, капчица, мастило, да проникне. Тоест просто защото аерозол, финния аерозол, не може да направи това движение так, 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 нали, да бъде заобиколи. Това е отпрашва напред, покрай лицето назад, а ние си дишаме другия въздух, който отдолу идва или това. И това е, което исках да ви покажа. Нали? Ето ви един мъжки манекен, който по същия начин ще ви покажа. Ето двата манекена може да стоят един до друг. Ето мъжкия, ето женския, да стоят един до друг, да си говорят колкото щат, да си крещат, да се карат, няма никакъв проблем. Това е, което исках да ви кажа, че съществува и такова предпазно средство. Някои ще кажат, че това средство, нали, няма никакви документи, не е валидирано, не е изпитано, няма клинични изпитания, няма какво ли не.
Да, наистина така се прави, но затова и направих този експеримент с мастилото. Той е достатъчно показателен, че нищо, което е пред щита, не отива в устата и носа. Нищо. Никакъв аерозол, никакъв вирус. Или ако отида, той ще е много малко, едва-едва, ще се защитят. Дори преди месец с мен се случи следния случай. Аз слизам от офиса си с жена ми. Ние имаме това правило, да ги правим тия щитове. Решихме да ги пробваме на нас. Слагам си на главите. В момента, в който преди да отворя офисната врата и да излеза навънка, си слагам този щит. Ето пак още веднъж ще го отворя, да се слага страшно удобно и се седи. Ето го щита, дори вие ще ме виждате така с щита, мога да си седа и да довърша до края, нали, лекцията през този щит, да видите колко е елементарно. Сега, стидиме си, излизаме от асансьора, слизаме на партера от асансьора, излизаме от асансьора, пред асансьора една група италианци. 7-8 души, мъже и жени, хилат се, говорят без маски, без грим, без нищо, говорят на висок глас по техни италиански маниер. Както, нали, ние минахме на такова разстояние, на 50 см от тях. Направо ни оплюха тия хора, трябва да ви кажа. Ако аз бях без този щит, почти е сигурно, че щях да се разболея от това нещо. Това нещо съвсем неочаквано се изсипа на главата ми, без още да дена. Щита беше на главата ми, след това, нали, взехме щита със спирт, с един пулверизатор, го пулверизирахме и това беше всичко. Мина повече от месец, няма и следа, дали да чукне на дърво, дай Боже да не се разболяваме това, но дали е можело да се разболееме, ако бяхме в щитове, дали не може. Са условията, такива историята, такива условни наклонения няма и не може да се каже еднозначно на това, дали е било, дали не е било, но вероятно щеше да е или вероятно щях да бера страшно следващия, там, един месец щях да бера страшно голям страх от това. А кой ги е пуснал тия хора? Кой ги е довлекал? Нали, офиса ми в административна сграда голяма. Кой ги е, откъде ги? Така и не се разбра. Хванаха си асансьора, отпрашиха на некъде и така. Италианци, които говорят на висок глас, смеят се, хилят се, при това говорене непрекъснато, не щеш, се получава микрокапки, микрослюнки, микро какво ли не. Та това е, което исках да ви кажа за това предпазно средство, нарича се лицев щит. Нали? Ето ви, ще ви покажа. Аз съм го заявка за патент има в Съединените щати, ще попитате защо. Аз затова и закъснях се. Това би е документацията, заявката за патент, нали, който ето е, нали, 30 на страници е това. Платил съм си за това. И ще попитате защо трябва да го патентувам. Това просто нещо. Ето ви един щит, който е направен от моята фирма, но все още не е опакован. Миг преди да... Значи виждате, че навсякъде той е с защитно фолио. Това защитно фолио се къса и се обелва миг преди той да влезе в пликчето, където да бъде вакуумно опаковането. Виждате, дърпаме фолиото. Това е направено да не го пипат човешки ръце. Въпреки че моите работници, които го правят, работят с ръкавици, с маски, с такива същите себеподобни. Ние сме си направили за нас всичките работи и припкат цял ден. И се чувстват много удобно, трябва да ви кажа. Сме направили. Не го пипат, защото не знаем при кой ще отиде и какво отиде. Не искаме ние да разпространяваме зараза. И затова той се слага в плик, че след това штрак се опакова, нали, херметизира се и повече нито да влиза, нито да излиза, каквото и да било от него. Да, това е много проста конструкция, с ластици, с парче донапрен, за да тежи много леко на главата, защото човек цял ден с такова нещо, да не му остава следи после по лицето и още да се чувства комфортно. И човека да не чувства неприязан към този щит, когато го слага или когато го носи на главата си. Много е важно човека да не чувства неприязан към едно защитно средство. Ако защитното средство е такова, че
Тези, които трябва да се защитават с него, не желаят да го слогат. Има антифони, такива не желаят да ги слогат. Има разни респиратори, маски, тук и големи противогази. Те не желаят да ги носят. За колкото и да ги караш на сила и да ги караш по всякакъв начин да ги дигнат, не желаят да го носят. Гледа, такова. И аз съм виждал на колеги щитове, които тежат по няколко стотин грама. Груби, с едни нитове, с едни болтове, с едни системи за закрепване на главата. Няма да ви описвам какво е чудо. Никакво, никаква ергономия. Това въобще не са мислили за ергономичност, мислили са да създадат изделието и изделието да го има ето това. А за това, дето ще го слага на главата си и ще го носи цял ден, защото мисъл никаква няма. Та съм виждал такива много, или били в линейките, трите щита са отпред, фърлени един върху друг, или в някакъв, където приемат работат с хора много добре. Трябва да имат щитове, щитовете са на бюрото зафърлени един връз друг и не искат да ги слагат, нали, не искат да ги виждат. На някой подарях мои щитове, нали, казаха, че разликата е фрапираща между ние другите и тия, които аз правя. Аз мога да ви кажа, нали, един имейл, на който, ако искате, щита струва 6 лева 75 стотинки. С ДДС цена, ще ви го изпратя по еконто с наложен платеж. Ако искате един, ако искате два, ако искате 10, колкото искате, толкова щита ще ви ги изпратя. Имейла е много прост. Буква D, цифра 3, буква D. maimunsqua@mail.bg. Ето, виждате ли колко ми е прост имейла. Сега ще го напиша отзад на дъската, за да остане, да знаете. Значи, буква D, цифра 3, буква D. maimunsqua@mail.bg. D3D, буква. Малко не се вижда, малко отгоре, но това е пък за да не е моята глава. Който иска, колкото иска щитове. Имаме го и вариант с светоотразителна лента, да покажа още на момичето тук. Светоотразителна лента е закрепена. Това е вариант за лекари от бърза помощ и от полиция, които работят по улиците. Вечерта, когато осветеността е малка, като свет, го светна сварове за колиците, тая лента свети много ярко. Тя е 3M, ретрорефлективна, свети много ярко и така ще повишиме видимостта на човека и няма да допринесеме да се случи нещо, нали, за неговата безопасност. Може да го носи полицай, може да го носи всеки. Когато мине тая дъндания, нали, този месец или други, отпаднат мерките, затова и всички хукнеме на някъде, аз няма да се защита от главата си, този, който е. И моята жена няма. Моят съвет ще бъде и на тия, които съм го дал, нали, работници. Това. А моите работници ги е срам да го носят в градския транспорт. Какво срамно има в това? Не мога да ви кажа, но ги срам, ход с маски. На работа тук, като дойдат, слагат щитовете и цял ден не ги слагат, перкат с дек. Като така, ги е срам. Като че ли някой ще му се смее. Моя син също го е срам. Срам го е да ходи с щитове. С това, защото ще му се смеят. Маска слага, защото задължително, преди беше задължително, не слагаш маска, сега слага маската. Обаче, щит не. Въпреки, че е носил щит и вижда, че маската е по-зле, нали, по-трудно се диша, отколкото с щита, обаче това е. Та това е, което исках да направя, това предаване за маските, което още веднъж съвсем накратко ще кажа, изискванията за тези многократни маски от плат, които са, трябва да бъдат един слой плат, през който се пропуска въздуха много добре, който да е синтетичен и да е хидрофобен, т.е. да отблъсква водата. Следващите слоеве марля да са хидрофилни, т.е. да попиват водата и да са марли. И последният слой да е настроен приятелски към кожата. И всичко това нещо, като ушито с ластниците, да може да издържи 10 пъти във фурната на 150 градуса. И това нещо да издържи поне 30 пъти, за да кажем, че е много, многократно. Иначе няма никакъв смисъл. За да може тези хора да ни я перат. А те трябва да я перат всеки ден. Ние трябва да има 6 маски в джоба си, да ги сме това нещо. Никой не сме видели. Честно да ви кажа. Тоест, този човек все едно не носи маска. Тоест, ние отбиваме номер. Майстори на отбиване на номер. Сега той като носи маската и кихне, няма да зарази околния, ама себе си не пази.
Когато лошо се носи маската, е това. Пазиш околния, обаче себе си не пазиш. И да ви кажа, че има друго средство, което е еквивалентно на маската или по-добро, много по-леко се диша, може да се спортува с него, може да се бяга, да се тича, може цял ден да ти стои на главата, много носят всеки хора. Нали? Много подходящо е за химици, за лаборатории, може, много подходящо е за биологични лаборатории, много е подходящо на такива като мен, които цял ден работят с металорежещи машини. Това пази от стружки, няма да ви описвам как седиш на струга, изобщо не се притесняваш, че стружка може да ти влезе в окото или да ти на кожата. Аз си имам белези по лицето от стружки. Така че когато си лятото и си се изпотил и работиш на струга, някоя дребна струщица ще фръкне и се лепне тук. И като се лепне, значи това лепи се на пота и не мога да не пада. И те гори, докато не изтине, не, те изгаря много качествено, нали? Ти остави белек на кожата. Ти докато я махнеш, докато я такожи, пък ти работиш, държиш дръжките, не може да стане. А като си ставя маска, направо никакви проблеми нямаш. Маската те защитава великолепно. Препоръчваме и на лекари, на всякакви медицински сте и всякакви медицински работници, въпреки че не се прави някакъв интерес. Изпратиха тук там мостри по 10-тина, по една кутия от 10 маски насам на там безплатно. Интерес абсолютно никакъв нулев. Защото тия, които ги носят, мислят, че и този щит е еквивалентен на другите щитове, които са им омразни. Не, разликата е голяма между един и други. Но така или иначе, правиме ги, вече сме освоили производството, ще продължиме да ги правиме. Когато падне забраната за износ, ще ги изнесем по света, на Съединените щати, ще извадим там FDA регистрация и сертификат. Аз съм вадил няколко пъти, защото съм продавал медицинска консумативи в щатите. Пъти съм го изварял и аз се знам как се е такова. Много е трудно, трябва да ви кажа, особено за българска фирма, но по-лесно, отколкото европейската сертификация да взема. Значи, аз имах и сертификации в Европа, и CE марка, и FDA, нали, регистрация в това. Американската е най-лека, най-малко бюрокрация, най-малко пречки има. Въпреки че едните и другите са бюрокрация. Едните не признават другите, може да се представите. Американците FDA не признават, ако имаш европейска сертификация. Европейците не признават американската. И още изобщо. В Австралия има техни, и Нова Зеландия има си техна такова, в Китай има някакъв, както и да е, навсякъде, всеки си има сам своя сертификация, така че ще им извади, ще ги, като помине данданията, ще ги разпродадеме нагоре, защото сме ги произвели и трябва да ги реализираме така или иначе. Ще ми се да са в България, да останат и да се реализират, защото са много евтини. Както ви казах, 6 лева и 75 стотинки с ДДС. Значи, ако седнете да си я направите, ето на, аз пак ще ви кажа още веднъж, конструкцията е елементарна. Айде, шасува на тази изцяло защитното фолио, да я видите. Ето, вижте. Ето я. Дали? Ще видите, че сега ние сме огънали фолиото. Не е право както и другите, не е тук биговано, са едни бигове за такова ръбство. Ние сме го гънали, не е това малко по-финишчиско. И през него гледемостта да е голяма, да може да виждате и да не си нарушавате това. Залепвате едно парче до напред, ето го, а трябва да го изрежете и него до напред на ер, нали, да го таковате. И слагате едни ластици, ето. Вижте ли колко е просто, колко е тъпо, но е хубаво да го направите като хората. Дали да е изрезано, да е малко направено с пинисето, огъната. Виждате ли как си е? Огъната си седи, за да може да е по-красива. Сега, всеки може да си я направи тази маска. Ето, независимо, че тя е патентована, патентът е мой, ако искате си я направите, никакъв проблем няма от това. Нищо не нарушава. Но ако тръгнете да бълвате и да ги произвеждате, нарушавате авторското право и нататък следват последствията за това е патент. Следващите 20 години ще мога да ги произвеждам само аз, защото аз съм ги измислил. Е просто, тъпо, глупово, елементарна конструкция. Аз съм измислил, аз ще продавам следващите 20 години. След това става достояние на човечеството. Но ако вие искате да си направите, направете си. Вместо да си направите за 6 лева ми поръчите, аз ще ви я дам.
Първо, пластмасата е истинска. Ние пробвахме много видове пластмаса, фолио. Нали, поне 10 фолия сме пробвали дали отговарят, на какво отговарят, на какво не отговарят. Второ, я огънахме. Не всички могат да огъват така, без да я нараняват пластмасата и без да я надраскват. Трябва да ви кажа. И след това трябва да изрежа до напрена на дъгичка, което хич не е така елементарно, както някой си мисли, че е лесно. И да го залепиш по-толкова. Пак ще намериш, нали, лепило подходящо. Има лепила съответни, за донапрен къмто другата пластмаса. Нали, една пластмаса, защото донапрен е пластмаса. Разперена пластмаса, другата пластмаса е друга пластмаса. За двете трябва да намериш лепило, да ги залепиш, нали, надежно, хубаво. И така. Това е, което исках да ви кажа за маските. Сега спираме записа до тук. След малко ще направя другия запис за занимателната вирусология. Това беше всичко от мен, скъпи приятели. С вас беше Данчо Йорданов. Благодаря ви за всичко, което че останахте с мен и разбрахте какво мисля за маските, за щитовете и за тези защитни средства. Благодаря още веднъж. До нови срещи!